Представители на Национален фронт за спасение на България, симпатизанти на патриотичната формация в Бургас, журналисти от телевизия СКАТ и сайта Десант, почетоха паметта на Васил Левски по повод 149-та годишнина от обесването му. Те поднесоха цветя пред паметника на Апостола на свободата в Бургаския Приморски парк. От днешния ден, който не случайно метафорично се определя като българската Голгота, тогава, когато Апостол на свободата Васил Левски жертва най-святото, именно живота си, ние трябва да помним този негов подвиг, тази себеотдаденост на родината и на отечеството и във всекидневния си живот да не забравяме, че трябва да поставяме винаги България над всичко, както това направи Васил Левски. За мен това е пример на родолюбие, себеотрицание. Васил Левски даде живота си за това да покаже на целия български народ, че трябва да бъдем безплотени, трябва да бъдем обединени, да бъдем единни за спасяването на нацията. Смятам, че тези думи са важни и актуални в днешния ден. Така че аз се прекланям с чувство на дълг, заставам пред този паметник и още веднъж да кажа, прекланям се пред неговото дело. Днешните българи носим отговорността да следваме заветите на Левски за чиста и свята република, за единение, за равенство с останалите европейски народи. И наш дълг е да претворим всичко това в дела. Патриотите са категорични, че наш дълг и отговорност е да следваме и претворяваме в дела заветите на Левски за чиста и свята република и за единение на българския народ.